Lima Grain Fields представя рапица с ефективно усвояване на азот N-Flex. През 2022 година бяха оженати общо над 13 000 хектара с N-Flex хибридите LG Ambassador и LG Aviron. Първите от ново поколение с надграден добивен потенциал, пълен здравен профил и ефективно усвояване на азот. Само 2 години по-късно, през жатвена кампания 2024 година, над 39% от площите рапица в конвенционална технология вече се очаква да бъдат именно с N-Flex генетика. На какво се дължи този успех? На комбинацията от добивен потенциал, генетическа защита срещу жълта вироза, фома, разпукване на шушулките, но и още толерантност на паразита синя китка, бърз първоначален старт. А когато към всичко това добавим и ефективно усвояване на азот, няма как да не споменем най-предпочитания хибрид рапица за сеитбена кампания 2023 година – LG Ambassador, N-Flex генетиката, която промени правилата на играта. Не забравяйте, нашата генетика е вашата защита. И разбира се, добиви, добиви, добиви!